Магнезият е ключов минерал за човешкото здраве, но много хора не получават достатъчно от него само чрез храната. Aquasource Complex. Магнезий предлага решение, съчетавайки 4 внимателно подбрани източника за оптимално усвояване и подкрепа на организма. Магнезият участва в множество жизненоважни процеси, от мускулната функция и здравето на костите до поддържането на добро зрение. Проучванията показват, че той може да подобри съня, физическото представяне и дори настроението. За съжаление, около 60% от хората не си набавят достатъчно магнезий чрез храната. Комплексът съдържа органични морски водорасли УЛВСП, богати на магнезий, които подпомагат мускулите и намаляват умората. Добавени са и червени водорасли литотhamnion, отличаващи се с висока усвояемост и съдържание на калций и магнезий. Ионият магнезий от голямото солено езеро в Юта се абсорбира лесно, а магнезиевият бисглицинат осигурява висока бионаличност. Aquasource Complex. Магнезий е подходящ за хора с храносмилателни проблеми или нуждаещи се от силно усвоима форма на магнезий. 4 източника работят заедно, за да осигурят максимална ефективност и подкрепа за тялото. Водораслите се събират устойчиво в чистите води край Исландия, а строгият контрол на качеството гарантира проследимост и последователност на всяка партида. Това прави Aquasource комплекс магнезий надежден избор за вашето здраве.